това състояние, в което хората изпадат, е, че те знаят какво, но не знаят как да излезнат от Не, ситуацията. те даже не е това. Те го назоват по различен начин. Те диагностицират ежедневието. Тоест, не можеш да диагностицираш нещо нормално. Диагнозата да обясни нещо, което трябва да е по-специфично, което е за специалист. Но, примерно, ако му кажеш на човека, всъщност тебе те е страх да поемеш отговорност в живота си, това е ежедневен проблем. Това е негов личен проблем, това е негов характеров проблем, върху който той трябва да работи. Защото никой друг не може да ти изгради характера. Никой не може да бъде смел вместо тебе. Няма как да бъде тези неща. Когато е твоя отговорността, някакси това е много плашещо, още по-натоварващо, още по-изискващо. Когато обаче това е преформулирано и не е страх ме да поема отговорност в живота си, когато е преформулирано в фобия, тревожност, генерализирана тревожност или знам ли какво нещо друго без значение, тогава това звучи като специализиран проблем, за който ти не си компетентен да се справиш. И тогава трябва да отидеш при компетентен човек. Специалист, който е психолог или психотерапевт или нещо друго. И хората, според мен, вече по инерция, инерционно започват да ходят на психотерапия да избират. И те не избират психотерапевт, те се хвърлят в психотерапията, без да мислят по него.